По основната тема днес на предаването и тя е отстраняването на главния прокурор Иван Гешев. Вчера това беше официализирано и с указ на държавния глава. Имаше спекулации, че той ще се забави и че ще изчака решението на Конституционния съд, тъй като припомняме малко по-рано Иван Гешев отправи два въпроса към Конституционния съд. Президента обаче показа високи обороти и вчера отстрани Иван Гешев. Какво следва от тук нататък? Разговор сега с професор Пламен Киров, бивш конституционен съдия и преподавател по конституционно право. Добро утро. Добро утро. Какво следва? Давайте директно към същината на въпроса. Продължава фарсово-водевилния спектакъл, защото всички си мислиха, че това е древногръцка драма, само че в древногръцките драми има момента на катарзис. В България катарзис няма да има. Така че продължава фарсово-водевилния спектакъл, така режисиран с така доста слабичко. Всъщност още с взрива, който беше обявен за атентат срещу главния прокурор, с писмото, което получи главния прокурор, с покана какво трябва да направи, беше ясно, че ще се стигне до тук, както беше ясно, че президента няма да бави указа за освобождаването на Иван Гешев, защото да не забравяме, че президента беше един от основните противници на Иван Гешев. Първо, защото върна неговото назначаване, второ, защото Иван Гешев влезе с въоръжение на сила в президентството, така че ако някой си е мислил, че президента ще бави, нали, много се е лъгал. Всъщност обаче трябва да се отбележи, че така развитието на нещата е една много голяма победа на демократична България, лично на Христо Иванов, на генерала Танасов и на министър Славов. Политическа победа, казвате вие. Има ли обаче шанс Иван Гешев да се върне на поста? И ви питам, защото той публикува вчерашния ден в социалните мрежи, все още не е коментирал пред медиите, но казва, борбата в името на отечеството, борбата продължава. Има ли възможност той да обжалва това решение? Не, само Иван Гешев си го вярва, да. Има ли възможност да обжалва решението? А ако Конституционният съд реши и отсъди нещо друго? Сега, вижте, това е един от големите парадокси на българската правова държава. Оказва се, че най-безправният човек в България е един главен прокурор с прекратен мандат. Нито може да обжалва подготвителния акт, т.е. решението на Висшия съдебен съвет, нито може да атакува указа на президента, тъй като с подписването на указа на президента той вече не е главен прокурор и няма кой да сезира Конституционния съд с атака срещу за противоконституционност на указа. Е, нали той беше фигурата, концентрираща най-голяма власт? Нали се говори, че той е безконтролен и изведнъж в един момент се оказа, че той няма съпротивителни сили, когато бъде отстранен? Не може да направи нищо. Ами, значи това го говорят и други хора, не конституционалистите, които разбират от материята. Но предстои да видим, нали, нека да се опитват. Нали, как казвам, сценаристите са доста слаби, режисьорите също. Сега, важно е кой ще трябва да избере временния заместник на Иван Гешев. Дали това трябва да се направи от пленума на Висшия съдебен съвет или от прокурорската колегия? Няма никакви съмнения в това, въпреки че, нали, пак тръгна една интрига. Това е прокурорската колегия в Висшия съдебен съвет. Ще се аргументирам. Защото с измененията на Христо Иванов от 2015 година пленума има лимитирани правомощия и не влиза назначаването на временно изпълняващ длъжността главен прокурор в правомощията на пленума. Пленума не се занимава с кадрова функция, освен в случаите, когато номинира и предлага тримата висши магистрати. Не трябва ли да се съберат все пак и със съдийската колегия? Или те никаква съдийска колегия. Според Христо Иванов, съдиите трябваше да си назначават съдии, то така стана. Прокурорите трябва да си назначават прокурори. Така че прокурорската колегия трябва да помисли кой да избере за временно изпълняващ длъжността главен прокурор. При това не е ограничен избора на прокурорската колегия измежду заместниците на Иван Гешев. Всеки прокурор, който отговаря на изискванията за назначаване на главен прокурор, може да бъде временно изпълняващ длъжността главен прокурор. Всеки ли от заместниците на Иван Гешев отговаря на критериите, бидейки на този пост? Отговарят. Всеки един от тях може да бъде. Те отговарят, но има много други български прокурори, които отговарят на тези критерии. Ще има ли състезателен характер? Как ще бъде излъчен временният заместник на? Никакъв състезателен характер не може да има. Колегията просто трябва да излъчи един прокурор, авторитетен очевидно. Не знам след тези драми, които се разиграха, кой прокурор ще се кандидатира и ще иска да бъде назначен за временно изпълняващ. Може ли да се въведе критерии, като например човека с най-дълъг стаж? Вчера такава теза прокара Георги Кузов. Има това нещо, но то е сред заместниците на Иван Гешев. Но казвам, че кандидатите не могат да са само от кръга на заместниците, които в момента изпълняват.
тези функции. А чисто морално как стои въпроса? Защото същия този състав, прокурорската колегия, избра Иван Гешев. Морално ли е сега тези хора да избират и него заместник, при положение, че те самите поискаха предсрочно да го освободят от поста? Е, сега. Кога пък морала е бил някакъв критерий за едни или други действия в България? Като започнете от най-ниско и стигнете до най-високо ниво, нека да не намесваме морала. Искам да се допитам до вас като експерт и човек с много солиден юридически опит и стаж. Подходящ ли е момента сега да се правят и по-сериозни промени и да се махне изцяло фигурата на главния прокурор или да се орежат правомощията му? Сега, в тази връзка, първо, за да се види дали има тъй нареченото конституционно мнозинство. Нека тези, които влизат в конституционното мнозинство, това очевидно са ГЕРБ, Демократична България и ДПС. Нека първо да тестват дали имат две трети, като назначат състав на инспектората и изберат главен инспектор, тъй като те се избират с две трети мнозинство от Народното събрание, а това е мнозинство, с което може да бъде изменена Конституцията, когато не може да стигне до три четвърти. Така че нека да пробват първо да комплектоват състава на инспектората. Сега, най-вероятно Конституционния съд, така мисля аз, няма да допусне до разглеждане делото, конституционното дело за мандата на Висшия съдебен съвет. Нали? И от тук нататък, ето това ще бъде един тест, дали е на лице едно конституционно мнозинство и тогава да помислят какво да направят с конституционните промени, ако наистина желаят конституционни промени, защото на мен ми се струва, че след махането на Гешев тази тема постепенно ще така затихне и ще забравим за нея, както за атентата, защото всяка друга европейска държава, когато има атентат срещу главен прокурор, се свиква най-малко консултативен съвет за национална сигурност. Да, малко по-късно ще попитаме един от членовете на Висшия съдебен съвет, ще разберем ли кой е този митичен израелски експерт, какво се случи там след като те оттеглят искането си. Експерта няма кой знае какво отношение. Въпросът е, ние разследваме ли атентат срещу главния прокурор. Ще попитаме това след минути в нашото предание, въобще стъпките около назначаването на временен заместник на Иван Гешев преди